искам да раздвижиш това тяло след рекламите. Мога. Дай, глед. Дай, дай темпо. Дай, Майкъл Джексън. Покажи. Върни се към мен. Христо Ботев танцува Майкъл Джексън. Здравейте след рекламите по ТВ7. И на Кразовска. Не пипай микрофона. Гледайте и на живо. Гледайте първия голям концерт от Музикална академия. Директният сблъсък между трите. Аз млад ли съм, бе, братче? Не си млад. Схванах се от 30 стъпки, направих и половина и тука. Директният сблъсък. Адукторите. Искам да адукторите. Ти, искам изпъкват и така, дай. Между три поколения сблъсъци, не ми певци. Три поколения певци. Вече сблъсък. Е факт. Никой сблъсък. Не разбра какво между каза. Три поколения певци, вече е факт. Престани да видим и останалите ми изпълнители. Какво ме, брат, че ме притесняваш пред хората? Престани да видим и останалите така изпълнители. Се да, стой така, точно. Я пред глад си го служи, така ще стане най-хубаво. Айде, давай. Предстои да видим и останалите изпълнители, но при това ще припомним какъв е регламента, по който ще протичат големите концерти. Всички изпълнители пеят. Този от тях, който има най-много гласове, получава имунитет и директно продължава в Музикална академия. А който получи най-малко гласове, ще бъде първият номиниран. Той трябва да призове на елиминации един от всички останали без победителя за вечерта. Накрая журито номинира третия за изгонване, който според тях се е справил най-зле и няма място в шоуто. Преди сблъсъкът на поколенията да продължи, моля вашите аплодисменти за вокалния педагог, който се грижи за подготовката на младите таланти, доцент Алис Буварян. Тя е от катедра джаз и поп изкуство към Националната музикална академия. Дами и господа, шоуто ни продължава с Любен! Мен, имаш готина бленда. Публиката те обича. Първият изгонен. Лора, това си ти. Любен, ти си спасен! Факта, че ме номинираха и ме спаси публиката, до голяма степен ме зарадва страшно много. Аз не го очаквах изобщо. Бавиш пак? Или забързваш, или забавяш леко? Има много технически проблеми в неговото пеене, които трябва да изглади. И смятам, че той трябва да репетира постоянно и също така да отделя повече време на почивка. Оказва се, че този човек няма нищо общо с професионализма. Той никога няма да се научи на нищо. Смятам, че Здравко беше малко по-емоционален в своето изказване за Любо. Няма значение какво Здравко е казал. Щом съм на тази сцена, вероятно заслужавам да бъда там. Аз не мога да разбера защо не е окей да се обсъжда нали, поведението на Петя, а сега изведнъж от двата кадъра на Любен, където надига някаква чаша, изведнъж става, той е зачерпан. Мисля, че е някаква дискриминация. Имайте предвид, Петя, че... Петя е утвърдена певица, а той те първа тръгва по този път. И какво? Как какво? Ми не разбирам. Какво си представим, като стане на възрастта на Петя, какво ще стане, ако доживее? Ми, Рей Чарал се бил на хероин 30 години. Лили Иванова била ли е на хероин? Стига се правихте на американци тука! Аз не се правя на американци, аз съм българ. Ай, омръзваме от основи! Аз не смятам, че Здравко беше прав за това, което каза за мен или за Любо. И много моля хора, които не са пяли пред повече от 200 души, от които 30 роднини, да не ме апострофират, когато говоря за музика. Да се разбере! Мен ли имате първи? Паста! Добре, защото съм пяла повече от 200 души. Около 60 хиляди! Въобще! Та вечер пея за себе си и за Рут, за да покажа на Здравко, че младите заслужават не само уважение, а и признание, тъй като бъдещето се намира в наши ръце. Дами и господа, Любен! Ей! Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. And by now you should have seen how realize what you're gonna do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And backbeat the words on the street that the fire in your heart is out. Well, I'm sure you put it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now.
are winding, and all the lies that lead us here are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Oh. Well, maybe you're gonna be the one that saves me. Ела при нас, Люси! Люси, ти си! Любане, здравей! Здрасти! Харесва ми самочувствието, което имаш, когато си на сцена, защото се чувстваш добре на сцената, чувстваш се добре, когато си пред хората. И много интересно е, че дори ти да пееш фалшиво, има нещо истинско дори в това да те наблюдавам. Някак си успявам да, така, да превъзмогна доста фалшиви тонове и да те наблюдавам. Не знам, може би това е магията, която ти имаш с публиката си, не знам. Но някак си Жоро. Интересно е. Сцената ти иска, но просто много неточно интониране. Почивай повече, моето момче, пази си гласа. Фънки! Ами, ще бъда кратък. Не знам дали ти иска сцената, както и в никакъв случай не мога да превъзмогна това, че пя фалшиво като идиот през цялото време. Е, истина! Аз разбирам, че ти е приятно да бъдеш аплодиран, но мен, трябва нещо да направиш преди това, за да получиш както трябва. Кое не е вярно? Кое не е вярно? Кое не е вярно? Не е вярно, ама аз мога да кажа дали е вярно. Фалшиво му сърце! Да, супер много се извинявам. Настройката на иниерите беше пълна трагедия. В смисъл, въобще не чувах нищо. Ама чувай ме, слушай ме внимателно. На микрофона, само. Никой от тези не го интересува как ти е настройката на иниерите. Абсолютно сте прав. Нямаш право да пееш фалшиво. Дръжи, това е музикална академия. Дръжи микрофона пред теб през цялото време. Благодаря, Фанки, здраво! Аз и миналия път казах, че ти стоиш на сцената. Съжалявам, че не си разбрал правилно моите думи, които бяха истина. Някои хора ги боли, но и те трябва да вникнат в тях, като изключи моят емоционален тон. Никой не се е родил научен. Всеки се ражда с талант. Ти го имаш, моето момче. Но много голяма несериозност демонстрираш, което ще ти попречи. Аз го казвам само за да ти помогна. Защото моята кариера е на такова ниво, певческа, че даже се чуда, ако не съм в това жюри, едва ли бих ти го казал. Аз го казвам, поне съм длъжен и поне си ми симпатичен. Просто без дисциплина, без режим, никой не може да постигне нищо в тази професия. Тази професия не е само лъскавината на сцената. Две неща да кажа, ако е позволено. Казвай. Да, първо, не знам какво се е гледало, защото, както знаете, ние сме в къщата постоянно. В смисъл, ние не гледаме какво се излъчва. Аз не съм пияница. Това, че са ме дали с три чаши вино, изобщо не ме продава. Преди малко на включването на живо беше с чаша в ръка мен. Така е. Нарочно. Знаете защо. Ако... Второ, иниерите бяха трагични тази вечер. На всеки може да се случи. Да. Аз ти го казвам от тук нататък. Направи така, това да не ти е последната сцена, момче. Искам преди да говори Рут, Трагедия! Рут, искам да кажеш какво мислиш за изпълнението. Искам колегите да кажат дали имало проблем или имало разлика от нивата на другите изпълнители. Рут, ти си. Ами, ей. Рут, знае как пеят аз На репетицията в действителност беше по-добър.
няма как да го отръка. Пя по-добре, отколкото пя сега. Не мога да си го обясня, честно казано. Възможно да е имало проблем в мониторите, което сега не мога да кажа чия вина е. Но все пак смятам, че неговия перформанс беше хубав. Сцената беше много красива. Само искам да кажа, че всичко е запазено технически, като настройки, каквото е било на репетицията. Така че абсолютно също имаш и коментар. Вчера. Така че го приемаме за оправдание, въпреки че може да има критики. Приемаш ли това, което каза Здравко Рут? А той какво каза точно? В смисъл, той не е казал нищо негативно. Значи той трябва да се отнася по-сериозно към себе си. Направи. Ама аз това и аз го казах в неговата визитка. Смятам, че той трябва да бъде малко по-отговорен и по-сериозен, но това е неговия шанс. Той затова е тук, за да се учи, в крайна сметка. Може да питаме госпожа Бавариан за това какво смята за дисциплината въобще в къщата и хората дали се пазят достатъчно. Пеенето е сложен занаят. Няма значение дали си актуален, дали си легенда, певец, дали си начинаеш. Трябва винаги да се отнася човек с нужната сериозност и отговорност. Аз лично не харесвам този диалог, който се провежда тук между изпълнител и жури. Думата на журито е закон и те трябва да кажат само благодаря. Това е нещото, което ме дразни много. За дисциплината винаги може по-добре за всеки един от тях. Те много, те първа се учат. Много ви благодаря. Всъщност зрителите първи ще имат думата. Точно така. Уважаеми зрители, ако искате Любен да продължи участието си в Музикална академия, можете да изпратите SMS на номер 17462 или да наберете 0900-55-462 от стационарния си телефон. А сега, моля за внимание, изумителната Петя!